Искате ли да станете Instagram звезда? Да получавате стотици лайкове и фолуър. Ако това е така, подготвили сме ви топ 5 Instagram хака, с които просто да блеснете пред вашите приятели. Instagram хак номер 1. Екзотичното пътешествие. Искало ли ви сте да отидете просто така в Тубай? Ей, сега даже не трябва да плащате и за самолетни билети, защото ще ви покажа как да направите перфектната снимка, като използвате какво? Туалетна чиния. И така, хора, за да направим обаче този Instagram хак, трябва да намериме туалетна чиния. Не това... туалетна чиния, ами дъската на туалетна чиния. Трябва ни това от туалетната, за да изглежда все едно сме на самолет, така че ара ходим да го вземем. Давай, Иве, намери тази туалетна чиния. Седалка. Тук дъска, туалетна дъска, получаваме помощ от публиката. Сега, мисля, че... Това е. Това е нашето, ще изглежда точно след едно сме на самолет. Да, да. Айде. Айде. Що си толкова радостна? Имаме си туалетна чиния. Дъска, колко пъти едно и също. Айде, взехме туалетната чиния. За видеото, както разбрахте, ще трябва да вземете такава принадлежност. Ще ви трябва екран от телевизор или от компютър или от друг телефон. Намерете снимка на облаците от самолет. Сложите снимката. Опа! Грешна снимка! Стобия! Ето я правилната снимка. И трябва малко да я приближа. И сега вече сме готови за нашето пътешествие до Бахамите, Карибите или където сме си решили. Дени, как е? Сбогавам туалетна чиния, така че освен YouTube и TikTok, мога да ме вземете и за автомонтьор. Автомонтьор, верно ли? Дени, ще щупиш туалетната чиния. Никво. Поред мен се закрепи перфектно. След това застанете с туалетната чиния до телевизора, компютъра или екрана и помолете някой приятел да ви снима малко по-отблизо. Капричам на Штраус. Самолета се разглабя. Айде гледай през това самолет. Ма, главата ти е над това. Трябва да ти е в туалет. Главата трябва да ми е в туалет. Главата трябва да ти е в След като направите снимката от екзотичното пътешествие, не забравяйте да влезете в Instagram, в моя профил Денислав Димчев, да ме последвате, а после като качите снимката да ме тагнете, за да мога и аз да видя вие какво сте направили и кои дестинации всъщност сте избрали. За къде пътувате, госпожо? Прозорецът ви е отворен, така че... Заховайте! Намери тази го. А, това е, това е. Хората снимка да се получи. По този начин наистина ще изглежда, че вие пътувате първа класа в самолет. Instagram хак номер 2. Левитация. Понякога ми се иска е така да избягам от проблемите си, да литна и добре, че сега Instagram ми дава тази възможност. Вземете най-добрия си приятел, роднина или който ви се връзва на обкачените идеи и намерете някакво място като това, на което да се качите, да застанете на пета и протегнете другия крак, все едно тръгвате да стъпвате и да падате, но всъщност не падате. Защото какво? Левитирате. Телефона трябва да го обърнете наобратно и като цяло някой да легне на земята и да ви снима. Едно нещо, което установяваме, никой не изглежда фотогенично на тези снимки. Добре, хората, това се оказа малко по-трудно, отколкото очаквахме, но ето как се получиха и двете снимки. Instagram хак номер 3. Леденото предизвикателство. Въпреки че лятото е към края си, но навънка е страшно топло и това много ме радва, сега ще ви покажа как да пресъздадем, че сме замръзнали в някой айсберг. Макар че да звучи малко зловещо, всъщност е доста лесно и много-много забавно. Това намерете стъкло или плексиглас. Стол, плексиглас, се. Закрепете го между два стола или както ние направихме между стол и маса. Добре, значи слагаме го така и сега Иве дай леда. Кой лед? Първото нещо, което ще ви трябва е да купите пакетче лед. Дени, гордея с тебе. Дали мога го струша с глава? Кретен. Пълен кретен. Мале, това заболя повече, колкото очаквам. Следващата стъпка, натрушете леда и го изсипете върху стъклото. Омага, това ще стане много яко. Много добро. Окей, да. Обаче е супер студено. Така ли? Да.
чакай. Така мога си легна и да гледам някакви филми, човек. Мале, това попадна върху мен. Това размажи сега с пръсти, се едно. Е, не цялото бедение. Как се чувстваш? Замръзнал. Това между другото е много студено, като го пипнеш. Супер. Да, и така небрежно капат по мене. И деня е мокър. Небрежно капат по мене всякакви лепчики. Мочко не е после, не трябва да се къпа и без това. Я виж колко ще е гадно. Искаш ли ти? Не, не, сега, не, не, не. Окей, бе, забърсваш ли тука? Забърсвам. О, сега имаш и светлина и всичко като хората. Станеш за смеко, бе. И аз спрях да дишам дали. Тази снимка е супер оригинална и никой не е правил до сега, така че побързайте, за да сте едни от първите. Instagram хак номер 4. Последни сили. Или както му викам аз, просто си лежа на пода. Искали ли сте да бъдете в екшен филм, където героите винаги се държат някъде за ръба на сградата и ей сега ще паднат? Е, сега може да го направите също, защото просто ще сте легнали на земята. Окей, хора, открихме перфектните стълби, на които да легнем, за да симулираме, че висим от сграда. Давай, Иве, лягай! Айде, не, трябва изцяло. Давай! Тук вирус нямаме. Идете и намерете стълби, зад които има дълго пространство без гради, трева или ако сте добри с фотошопа, може да намерите и по-сложно място за снимки. Застанете и се хванете за предното стъпало, за да изглежда, че все едно се държите за ръба на сградата. Много важна част е да застанете по такъв начин, че ръцете и краката ви всъщност да са се едно във въздуха, защото все пак трябва да имаме на ум и гравитацията. Кой би се сетил? Това само да не ви падне нещо на главата. Браво, Иве, супер си! Мамо, не ми плащат достатъчно! Аз лично не ти плащам! Сега е ред на господин Денислав Димчев. Ох, хубаво, да, снимките ще ме направя. Да, няма само аз да лягам. Така че трябва и ти да се мъчиш. Ужас! Нагоре с ръка, да, и ръката е точно е така, за да изглежда, че все едно наистина си във въздуха. Изглежда се едно, наистина съм легнал на земя. Изима! Не мисля, че те бива. Шпагат, да. Ще си степиш дънките, човек. Преди да минем към Instagram хак номер 5, последвайте канала, за да качваме още такива яки видеа и ни последвайте в Instagram и TikTok на Денислав Динчев и на Ива Мандичева. Време е за Instagram хак номер 5. Звездното огледало. Отново звучи супер трудно, но реално е супер лесно. Отидете в банята и просто напръскайте стъклото с вода. Давай, пръскай, Иве. Сега ми е паднало. Сега ти е паднало да пръскаш. Така. След което вземете кърпа или салфетка и забършете така огледалото, за да се получи едно сърце по средата или звезда, или каквато форма вие си искате. Да, и сега. Това е така. Вау! Това е сърчице. Окей. Okay. След това вземете телефона си, отидете на камера, след това цъкнете по средата и намалете яркостта на екрана си до минимума. Включете светкавицата и снимате. Ето го, имаме го. Сега твой ред. Сега твой ред, заставай. Твой ред. Йее, браво бе! Стана много готино. Все едно цялото съзвездие застанало за вашата снимка в Instagram. Абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало. Това беше всичко от нас, хаштаг Антилопари. Надяваме се видеото да ви е харесало. Последите ни в Instagram на Денислав Димчев и на Ива Мандичева. Ако искате да направим следваща част на Instagram хакове, напишете долу в коментарите, за да гледате предишните ни видеа, закнете тук и тук. Не забравяйте да участвате в играта на Метро, като изгледате това видео тук. Устрете се така готини, яки, позитивни и другата събота от Деш Съпак и...